И сега ще трябва да му помогнем на това бебенце. Защото е залепнало тук. Трябва да го излюпим. Да. Ето. Сухичко, няма кръв, няма никакви такива работи. Ей, бебенце, излез. Ай. Ай, ще си излезеш самичко. Айде. Ей, бебенце. Кой си ти? Люпане дойде ти. Два дена по-рано се люпи. От Путин и точката. И дъщеря на Игор и оригиналната руска. Супер важно бебе за мене. Хайде. Хайде, бебенце. Къде не си залепнал? Охо, хайде. Хайде, Ритка, верче. Ихо. Заспали, чаяте се буди малко. Тук май залепна. Да, залепна. Охо. Хе-хе. Я какъв бебок. Красив. Тьо-тьо. Интересно ли ти? Хе-хе. Браво, момчето. Я да ви. О, шуши. Шуши, шуши. Чу-чу. Трябва да изсъхнеш и тогава ще те сложим къде. Ето тук. Yeah.